Май почна да снимам, чакай. Да говоря ли вече? Здравей! Всеки момент ще дойде и Милена. Ето и нашата втора звезда. Време беше и ние да се покажем пред тебта. Да, по-хубавата част от групата. Честитим рождения ден. Първоначално, да, честит рожден ден. Въпреки че нощи ти го честитихме в скайпа. И това си е за спомен. Да, спомен да си го имаш, да си не гледаш, защото знаем, че много ти липсваме. Както с нас ти не показа, нали, за твоето пренебрежително държание към нас. Да, и нали, говориш задни. Да, и да говориш с мен, че си шибиро. Да, при мен си рисуваше с пастелите. Чакай ти спеем да си ставим. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Sвети. Не го бъркаш. Много ме кефоще. Happy birthday to you. Само искаме да кажем, че в момента сме в един парк в София. Искаме тук да малко да представим картина и от София, тъй като Надя ще представи от брата. Сега ние се случим в София. Само че тук няма сватби. Да, тук няма сватби, съответно не може да се поздравим с Тони Фераро. И ще се поздрави само с нашата програма, която в момента измисляме специално за теб. Какво ще кажеш, Милен? От студиото, от местно престъплението парк Алжир. Околностите винаги са отворени дърва. Да, допреди малко Милена ми разправяше, че околностите винаги са отворени дърва. Искам да знаеш и ти това, защото ще е много полезно в живота ти. Поради липсата ти не можем да заснеем епизод на нашето предаване с престъплението парк Алжир, тъй като водиш става. Тук са само нейните адреналинки. Гера и как ще се казваш? Мера. Гера и Мера. Както винаги пак сме изпители. Аз защото цял ден актуализирах досиета, Милена, защото цял ден беше на изпит. Да. Но беше вече последния. Да, последния краш, който се надяваме се малко в една пиянска кръчма срещу улицата. Що да ги изпиш? Защото мен ми стиска, Милена е гладна. Какво друго искаме да ти кажем? Искаме да ти кажем, че ти разгледахме снимките във Фейсбук, много ни хареса и това семейство, и как ти семейство се някакво филмове. Да, също е много яко. И аз точно си говорих. Но какво ти кажем? Чакахме да правим пожелания, защото Налето да отправи, защото не може да стане по-назад. Да. Пожелаваме ти много близки, любов, мъже. Много продажби от тук нататък и като се върнеш, даже да има пари за подаръци за нас. Да, най-вече за мен. Да, и да си с много положителни емоции, да има да ни разказваш по 100 часа, дори да ни отекчиш малко не е проблем. Да, да ни ме ще отекчава. Вие другите в групата скалени, тъй като аз точно добре ще скалявам. Миленка добре се замества в момента. Така че доста само по нещата, туки. Тук от мен аз какво да добавя, да си много щастлива и да си ни търпиш, ние да ще търпим това и аз и няма как да се търпем от теб. Какво друго да си кажем? Да, много hot guys, естествено, спокойно, бъди спокойно, мъжете не сме си ги пипали. Не може да става и към това. И те чакаме да се върнеш и те чакаме на летището, с така, нали, да, чакаме на летището, сега се става с Милена. Чакаме на летището да се върнеш, аз ще си вода записи, за да ти дам, после да можеш да си учиш, нали, от това, което си изпуснала и така. И в обселение също много да. Няма с кой да се видява и да се да. И мъжете. Да, най-вече мъжете. Така, мисля, че успяхме да направим какво. Да. Да се предупредим ти, че след като бъде изгледно, стил ще бъде изтрина. Никога. Ще ми да си го не го виждат. Да, защото те още не знаят, че тяхното вече е там.
Дебил. И нас няма да стане. Надо да стане за втори път медийна звезда и за да се поздравя искам специално да изиграя един скетч специално с теб. Не мога да говоря от името на повечето жители. Според мен, от моя гледна точка, и носят бельо. Специално за теб. Също така тук имаме още едно малко катунче сме направили, докато снимаме това клипче, но за щастие не сме ти забравили багажа. Така, да, тук с нас ти сигурно не го виждаш в кадър, но той е тук. Купи си много вкуска. Този купи, да. И така, Какво друго да кажем? Все пак да разкажем за съветите на Мадяна. Навето, нали, мисля, че това не го знаеш. Навето, нали, се антагнал с клипчето, невероятно с клипче от нова година, което показва нашата невероятна физичност. И тя се антагнал. И аз я попитах, нали, защо се антагнал с клипчета? И тя каза, защото иска да се кандидатира за съветите на Меглена Кунева, но те ще проверят на всички сайтове, ще проучат нейната профилна личност. Да, нейното възпитание, морал. И не може за един съветник на Меглена Кунева да участва в клипчета с нас. Да. Да. Ето да завършим с една песен специално, после коя да бъде тя. Не, Happy birthday to you! Хайде спирам вече, че само спамим. О, това ще записвам.